изпълнение на учениците от 36-то средно училище Максим Горки, София, започва днешната ни среща в живия ефир на От българско по-българско. Фолклорното предаване на национална телевизия СКАТ. Ето, на днешния ден, 1 юни. С песен ще кажем на предците си колко е ценно онова, което са ни оставили те. И как ние самите ще успеем да го съхраним и да го предадем. В днешното предаване ще кажем на всички малки и големи деца честит, честит да е днешния 1 юни Международен ден на детето. Ние, българските деца, ще празнуваме сега с български фолклор. С бабината песен ще защитим традицията и честта на предците. Верни на народното богатство. Ще запеем най-вълнуващите песни и сигурно вече камерата е защитила красотата на детската ми риза, с която се намирам в живия ефир. Всички останали ще бъдат облечени, така както предаването го изисква, с максимално автентичната дреха, за да се наслаждаваме на шевицата, на красотата на дрехата. Дошла някъде далеч, далеч от миналото. А пък аз идвам от голям празник. Деня на детето беше отбелязан в столичния район Овче купел. Младостта живее в нас. Е мотото на традиционния празник, който в продължение на 20-тина години вече се отбелязва там, пред широко отворените врати на Народно читалище Христо Смирненски, 1946. Един районен празник за Овче купел влязъл в културната програма на столицата. Но за него ще ви разкажа в ден понеделник, в сутрешния блок, с много подробности, за да почувствате и вие настроението, което обхвана и млади, и стари. Защото младостта живее в нас. Първи поздрав към всички деца, към всички ученици и преподаватели. Ирина Галова, диригент на хора при 36-то средно училище Максим Горки, София. Искам да поздравя първо всички деца с празника и всички, които са запазили детското в себе си, също да се чувстват поздравени. Ирина, както винаги, идваш при нас много подходящо облечена, макар че едва ли в тази носия дирижираш хора. Ами не, тя е специално за предаването, подсигурена от госпожа Светла Нотева, директор на училището, както и носиите на децата. Веднага дойдохме до името на един любим учител по математика и чудесен директор на столично училище, което съхранява традиционното начало. Вероятно в момента ни гледат всички съученици на певците, всички преподаватели, затова поглеждаме към тях. Вече сме към края на учебната година. Доволни ли сме от нея? Разбира се. Поздравявам всички, които ни гледат и едно хубаво лято им пожелаваме със следващата песен, която децата ще изпълнят. Тя ще бъде и специалния поздрав към всички, които на днешния ден казаха, че младостта наистина живее в тях. Независимо от това дали бяха бабите и дядовците на децата ни, които пяха и се веселиха по огромните празнични естради, дали това бяха техните родители, братчетата и сестричетата, млади сме и можем. Затова съхраняваме тази песен, затова я обичаме. А тя е вписана в учебниците в общообразователната програма, така записана от нашите музиканти, музикантите на оркестър Цветница с ръководител Валю Янков. И може би това е причината децата толкова леко да я разучават. А обичта към песента, тя личи. Личи в очите им, усеща се в глъщетата им. Затова ние ви запяваме «Провикна се у селото, недината майка».
Повечето децата ни в начален курс на обучение вече завършиха учебната година и поеха към ваканционните дни. Дали някои от тях ще успеят да почувстват атмосферата на народното богатство някъде при баби, дядовци, на село, ние казваме дано. Защото колкото и парадоксално да е, статистиката показва небивал подем на народните празници, съборите, веселбите, едно възраждане на традицията на българите. Днес първи в ефира запяха софийските деца и, както чухте, аз заговорих за недината майка, а не майка, както те го изпяха, защото тези, които идват, ще го изговорят много точно в диалектния вариант. За недината майка ще заговорят радомирци сега. Те са пристигнали от Пернишко, Радомир и още по-точно от квартал Върба, с които ще ви срещнем днес, подробности, ще надникнем в Радомирско, ще разкажем за едно от одухотворените български читалища Христо Ботев 1928. Това е читалище, в което две многобройни фолклорни групи пеят вечните песни. Детска група с ръководител Катя Гигова и женска фолклорна група с ръководител Елена Сотирова. Камерата веднага ги улови, те са седнали до мен. Много сърдечно след малко ще ги приветствам с добре дошли. Ще ви изненадаме в днешното предаване с присъствието на млад народен певец, получил вече популярността си. Името му е прочуто изцяло българско, Филип Синапов, който пристигна специално за предаването. Аз, за да не съм голословна, запей ни, Филипе, за поздрав към всички малки деца и големи такива, които доказват, че младостта живее в тях. Едноименно с днешния голям празник на район Овча купел. Много ще говорим за този празник. Сигурно ще погледнем и към Борисовата градина, и към столичен район Надежда, и в Южния парк, където толкова естради издигнаха малките глъщета на пиедестал. Сега ни пее Филип Синапов и песента му е Пушка пукна. Пушка пукна, пукна,
Това беше само началното представяне на Филип Синапов. След малко и ще си говорим с него, и ще продължи неговата песен. Интересно е, че във всяко предаване, в което смекани или родопчани, се появява някой шопски изпълнител. И обратното. Дойдат ли шопите, няма как да не дойде някой родопчанин да запее. Шопи и родопи в едно, нарекохме това явление още при първия случай, когато ги събрахме. И от тогава години наред все така се случва. И сега като гледам този нанис от красота в долната възрастова група, най-малките и вече девойките, как се събират, как се групират, за да запеят след малко, представете си как ще звучи шопската песен на Върба Радомирско след родопската песен. Аз поглеждам към екипа сега, защото не мога да не оценя присъствието на оператори като Георги, Веско, Венко. Благодаря ви, че сте тук, колеги. Много хубаво ще бъде днес в жив ефир. А Марин Гонев е нашия режисьор. На пулт отговаряш за звука, така че тон режисьор като него може да създаде един уникален звук. В същото време Мартин Балтаджиев, както обикновено, е седнал на режисьорския пулт и движи камерите с такава скорост и с такава сръчност и с такова умение и с такава прочувственост и проникновение в мелодиката, че няма начин да не ви насладим. Ние сме готови за големия празник, нали разбрахте? Деня на детето трябва да вдигне на крак и младо, и старо. За днес още в програмата ще ви върнем към отминалия събор на цвирване на гадуларите в Гълъбово. Камерата на Живко Желев разказва. Ще представим снимков материал от традиционния събор в Костандово, за да почувствате силата на народностния характер. Ще чуете увлекателния разказ на секретаря на Народно читалище Христо Ботев, 1928 квартал Върба, град Радомир, област Перник, Марияна Балабанова, който ще премине в задълбочен и много емоционален разказ на двете гостенки до мен. И затова аз казвам добре дошли на Елена Сотирова, добре, която остана, пък катато веднага се включи при малките, защото трябва да ги проконтролира, да ги активира, да ги тунизира за песента, която ще звучи. Елена, ние с теб отговаряме за всичко сега и сме на прицел на камерата. Затова готови ли сте с разказа за Върба? Ти като ръководител на бабите, извинете, на лелите исках да кажа. Да, не сме. Да не ви се разсърди някоя? Няма да ми се разсърдят. Те нямат право да ми се сърдят, радомирци, защото аз съм наполовина от прибой Радомирско. Точно така. И тук се оказа, че половината са ми от родата. Много роднинско предаване правим. Да. Затова внимавайте как ще пеете. У нас тече една кръв и децата веднага се усмихнаха. Да, прибойчанка съм. Татко Асенчо е оттам и баба си има, дето ме отгледала мир на праха им. И моята сеткарва е от Прибой. Ей, виж как стават нещата. Едно малко селце, а то ни доближава един до друг. Ами, тогава да чуем първата песен, пък ако можем за нея да завържим още една песен, че Пойдох по пато и Яна Турчин Лъгала правят една много добра връзка помежду си. Хайде! Thank you.
време беше сега в ефир да кажем на нашите скъпи гостенчета от Върба, Радомирско. Добре сте ни дошли. Честит да е вашия празник. Те ще ни пеят днес много. Ще изпеят всичките си любими песни. Тяхно е правото. А пък преди да прозвучи песента на Валентина и Йоанна, които се подготвят за нея, аз искам да предоставя трите минути време, през което Елена Сотирова да ни разкаже нещичко за Върба. И преди да започне разказа си, на теб, Елена, и на зрителите да припомня. Чувала съм една приказка. Да, ще стане, ама на Върба. Обаче никога не съм разбирала откъде и как идва това. Чувала съм го като фраза и сега се питам, ако няма някакъв неподходящ оттенък в този идиоматичен израз, когато се чуем на пряката телефонна линия и ми отговорите, ще бъда доволна да чуя това, защото изведнъж от толкова много чуване, да, ама на Върба, аз се замислих къде точно е ударението на Върба. На Знам върба. Си, шегувам се, разбира се. Защо Върба? От многото върби. Да, многото върби. Най-напред добър вечер, госпожо Асенова. Добър вечер на вашия екип, на оркестър Светница, на танцьорите. Благодаря ви за поканата, за това, че ни дадахте възможност да дойдем във вашето най-великолепно предаване от българско по-българско и най- 10 пъти най-българско. Ама то много пъти най-българско, да. Ама едва ли има смисъл да си благодарим, защото вие го заслужавате. Благодаря на вас. Добре. Разменихме ни хубави комплименти. Да. Като изказ, като интонация. Аз гледам какво обаче сте ни донесли и предполагам колко интересен ще бъде разказа. С няколко думи само да кажем Върба. Аз съм ходила многократно там. Да. Посещавала съм и социалния дом. Да, дори веднъж с Здравка Трънска, Славка Сакутова, Скремена Станчева. Бог да прости Здравка и Кремка. Да. Но отидохме в този дом. Да. Изнесохме една много вълнуваща художествена програма. Видяхме как живеят хората там и ги усетихме много близо. Да. Ходиме ние често при тях. Пет! От читалището ходиме, да. Правим репетиции заедно с Димитър Лукарски. Той ходи при тях. Ние ходиме жените там. Репетираме с него, разменяме си песни. Ти от колко години си ръководител на групата? 20 години вече. Достатъчен творчески период, дълъг и много успешен, ако се седи по снимките, които си донесла. Но да. Разкажи ни накратичко за Върба. Какво да ви кажа? Бившето село Върба, то си беше село, стана се от 78 година, стана квартал на град Радомир. Се намира на 2 км от град Радомир. През центъра на квартала минава магистралата за Кюстендил. На юг от магистралата минава железопътната линия за Кюстендил и за Кулата. И непосредствено успоредно с железопътната линия минава течението на река Струма, където е и най-плодородната земя на квартал Върба. Ти видя ли, усети ли ги моите музиканти как хубаво се усмихнаха? Да. Той Биско като чу, че оттам е прекия път за Кюстендил и вече си тръгна да види мама какво прави. Името си Върба носи за това, както вие казахте, че имало и много върби и сега ги има и много вода. А и друга легенда има, че Върбан войвода, който е бил близък на Кракра Пенишки, е идвал във Върба, минавал е през Върба и оттам е, и сега, така са окръстили. Тия две легенди знам, може би има и друга, но друга не знам. В миналото селото ни е било много голямо. Сега сме 560 човека. Е, това не е малко. Е, не е малко, но бехме 1500 по ния години. И дано пак станете 1500. И така, обикновено хората работят, имаме там два цеха в квартала, където работят младите хора. Някои от тях си останаха в завод Електрик. И така, такъв е поминъка. Имаме млади земеделци, които работят, нали, земята, обработват я. Арендатори, млади момчета, които обработват вече земята. Няма постояща земя, почти няма. И в Върба е имало много будни хора и още през 1925 година са замислили как да създават читалище.
и много такива инициативни мъже са събрали, нали, хората, предложи се за такъв зачитаещ се сформира, но, нали, не са могли в началото да го направят. Пълното основаване става през 1928 година, когато пак инициативни хора от Върба правят учредително събрание и назначават за председател на читалището Георги Шантов, учител в училището. Те започват веднага да сформират театрална група, която е най-първата театрална група в читалището. И правят вечеринки, забави, закачки. Нямаме читалище. Репетирали са в частната къща на Симеон Дьорев в мазето долу, в приземния етаж. След това са започнали репетициите в училището. Всички учители са били, нали, увлечени в културната дейност на читалището и са всички участвали във всички пиеси. Много добре се представили във всички села, в Копаница, Прибой, Подсърненци, Долни Раковец. Насякъде са ходили и са се представили много добре. Имаме много добри артисти, нали? От възрастните вече почти няма живи, но и има. След това е имало малък хор в черквата, но местният свещеник замисля и прави народния хор през 1948 година. 20 години след създаването на читалището се сформира народния хор в Върба от млади момичета и няколко младежи. Той наброява голем брой и ръководител от местния свещеник. След това той преустановява, нали, дейността си като ръководител. Идват други ръководители, които са няколко на брой. Последният ръководител ни беше Иван Тончев. Аз при него работих като читален секретар. И имаме много богат репертуар. От всички ръководители сме се научили. Сме учили различни песни. Не само наши шопски. Не са ни чужди нито македонските, нито и родопски дори, но повече си държим на нашите, на шопските песни, защото аз така мисля, че трябва всеки да си знае корена и да си поддържа своето. Това е основната теза, която защитаваме и ние в предаването. Много се радвам на това, че и ти го изговори сега. Колко години си била читалищен секретар? 12 години, оттам се пенсионирах. И като се пенсионирах, не отстъпих, останах да си работя, защото просто колектива не ме пусна да остава групата и така продължих, независимо от моите трудности, които съм имала, както всеки човек в живота. Идва ли ти все до песен и сега в тия години? Идва ми. То се ми е вътре. Когато го имаш тука, забравя всичко. Където трябва да плача, плача, където трябва да пея, си пея. Сега тези две девойчета пред микрофона, как са направили това съчетание? На колко години са те, Валентина Илиева и Йоанна Това Каптанова? Ще кажа Катя. Кажи, Катя, ти като ръководител на детската група. Добър вечер. Първо искам да кажа на вас и на вашите зрители. Валентина Илиева е 7-ми клас на 14 години, а Йоанка е 4-ти клас. Сега завърши. Много подходящо съчетание имаме. Камерата ще ги лови една по една сигурно. Каката е много убедителна. Да. А и малката толкова сладко се усмихва. Рано ми е море. Now
Кате, ти къде си учила народно пеене? Ами, първоначално съм започнала при госпожа Лили Симова. А, така. Ами тя е много близо до вас във Върба. Да, тя е била преди мен също ръководителка на детската група, след това за кратко Митко Лукарски и след това ги поех аз. След това съм учила в Перник дълги години при госпожа Верка Момчилова. А, друг стар познайник, обичана. И след това съм завършила музикална педагогика в Софийския университет. Познавате ли се с Сашо Донев, с Венци Андонов? Познаваме. Виждате ли се? Да, с господин Донев се познаваме от ансамбъл Гралово в Перник с ръководител господин Александър Нецов. Венци, тебе не те познават. Него го познавам от Софийския университет. Виж как пътищата ни се пресичат непрекъснато. Шегувам се, разбира се. Хубаво ми е, че си тук. Млад човек, който е поел още по-младите, най-малките, за да ги научи. Доставя ли ти творческо удовлетворение тази работа? Огромно. Децата, като цяло това, че виждам, че те също започват да обичат музиката, да искат още и още да учат нови песни, въобще да се развиваме, да ходим по разни конкурси, концерти. Това всъщност ми дава мотивация и ме кара да не се отказвам. Андрея и Мирела, твои деца ли са? Да. От колко време работиш с тях? Ами от 5 години. Андрея всъщност е дете от тогава. Мирелка, може би миналата година дойде при нас. Ама те наистина са за огреяло ясно слънце. Всъщност името те са си го измислили сами. Как измислихме така? Го, когато отидох в читалището. Групата, не помна имаше ли име или нямаше, мисля, че нямаше име, се водеха просто детска група към читалището. И аз им зададох за задача да потърсят стари български думи с значения, които не са чак толкова чувани. И на следващата ни репетиция, следващата седмица, ще си направим едно събрание, ще си гласуваме име. Като аз също бях подготвила някаква дума тогава и с старите речници, не помна каква. Те много се бяха постарали, но самото име Ясно слънце, едно от по-маничките деца го даде като идея, на всички ни хареса и групово си го избрахме него. И сега трябва да го изговорим. Огреяло ясно слънце. Thank you.
Вие забелязвате ли какво се случи? Ирина Галова, диригент на Народния хор на 36-то средно училище Максим Горки в София, беше облечена в празнична шопска дреха. Музикантите от оркестър Цветница са шопи от първия до последния. Грауовци, поправяме Венци в момента. Ти си грауовец Венци и Донев, обаче Бисер Соколов е къцовец, както е установено, кюстендилски шоп. Този е софийски пасарелски шоп. До него и с най-голямо уважение това е Валю Янков. А Метко, дето би е тъпана, не знам откъде. От Беренде! От селото на Славка Сакутова. Ао, втори братовчеги с Славка Сакутова. Здравей, Славе! Идва 6 юли, наближава твоя рожден ден. Не мога да забравя датата. Чакай ни. Пак ще направим хубава среща. И сега, дали има някоя нейна песен, включена в програмата, знам ли, ако няма, трябва да ги научиш. Ако е това дете, което сега излиза, Катрин Димова, а колко е хубава. Какво можеш да ни кажеш за нея, Кат? Ами, Кати е едно детенце, което всъщност, когато започнах с групата, тя беше на 3 годинки и половина. Беше най-мъничкото дете, което изяви желание да идва. През цялото време беше неотлъчно с по-големите си каки. Насякъде сме я водили с нас, те са я обличали, преобличали. Ставало е така, че вече от умора на репетиции задрямва на стола по някое време, защото нашите репетиции бяха по-дълго време, повече от 2 часа понякога. И на нея като едно 3-годишно детенце това идваше малко в повече. Е, отишла е Бяла Яна, как ще ни изпее сега? Я да чуем. Слушах песента на Катрин и се сетих. Днес хуквам с микрофон в ръка да заговоря и изведнъж едно мъничко детенце, ма толкова малко, вероятно някъде на 4 години, най-много да е било, тича към мене, грабва микрофона и казва: дай. Питам го какво искаш. Микрофона.
беше отговора, който чух. Изведох го на сцената, даже го накарах да се опита да запее. Беше толкова вълнуващо за него, то беше толкова щастливо. Сега остава да изпълним задачата си, ние възрастните, да кажем на нашите деца и внуци какво трябва да пеят. А те имат достатъчно богат избор. Подбор могат да направят и от българско по-българско. Когато децата ни запяват, песента ражда нов живот. Да са щастливи и здрави, да са силни тези гласове, за да ни има в песенната красота на българското богатство. Пиленце пее. Към малки и големи деца отиваме с кадрите, изпратени от Живко Желев, един професионален фотограф и оператор от Стара Загора и наш голям приятел. А тези кадри са реализирани по време на Националния форум на цвирване на гадуларите на името на легендарния Янко Петров в Гълъбово. За броени дни той успя да събере материала, да съсредоточи вниманието ни върху него и благодарение на колегата Мартин Балтаджиев, ние пък да редуцираме в най-същественото, за да се пренесем в Тракия. Обещаното в предходното предаване, нали помните? Вижте. Thank you.
Елена, ще те помоля да ни разкажеш накратко за групата, защото тези снимки, които ни предоставяш, толкова силно ме заинтригуваха. Колко ли сте пътували вие през годините и сега продължавате със същата сила? Я, колко грамоти? Още имам, не сме ги донесли всичките. Е, нищо, вие сте наблизо. Като дойдете друг път да ни попеете, дай другите грамоти да разгледаме, обаче наистина много грамоти сте събрали. Аз показвам снимките и разказваш. Ами миналата година чествахме 90 години на читалището и 70 години на Народния хор във Върба. Така че стажът ни е наистина много дълъг и репертуара ни е различен, разбира се. Ходиме на много фестивали, ходили сме на Копришица и няколко пъти, имаме оттам златни плакети, имаме първо, второ място, имаме и медали, ходихме на Дорково, на Малашево, на те около нас села, по-близките, защото нямаме толкова, нали, пари, за да ходиме на по-далечни фестивали. Още повече сега, нали, в някакви фестивали се слагат и такси за участие. Ние се съобразяваме с това, защото субсидиите не са чак толкова големи. Пък и нямаме чак толкова големи ние бизнесмени в Радомир, за да ни субсидират. И затова се съобразяваме, ходиме, нали, на фестивали, където имаме възможности. Имаме, да, много награди. Имаме, ето вие там ще ги видите, първи места и на индивидуални. Това е снимка някъде от 80-те години, да, да, на миналия век. Възстановихме всички обичаи, които са традиционни за Върба. Некъде около 5-16 обичая ги възстановихме и на всички фестивали, нали, ходиме с различни обичаи. Като започнете от бъдни вечер и нататък вече вървиме прошка, младенци, Тодоров ден, Еньов ден, Егнажден, да, ето го в момента, Гирдьов ден, Еньов ден, зачати на Света Ана. Последния ни беше изхвърлен на чизата, ето няма възможност сигурно тук да го покажем. А тук сме на бъдни вечер. Да, бъдни вечер. Много обичаи, които Лазарица, нали, която вече стана традиционна. Всяка година ходят децата по Лазарица. 65 години са през Народен хор. Да, 70 миналата година чествахме. А 90 години на читалището. Все кръгли, хубави годишнини. Да. Аз все гледам към черно-белите снимки. Еми, когато бехме, нали, големия хор при нашия свещеник, бехме някъде около 40 певици. След това вече, нали, с течение на времето понамаляха, но все още поддържаме. Някои от тези певици, които, нали, предишния път идваха тук при вас, сега не са тук, защото по здравословни причини някои ги няма вече, за съжаление. И така. Били сте в Пещера, чета. Да, на Пещера, да. Там имаме винаги първо место. Това е на този уникален фестивал. Да, Пещера, на сватбената обредност. Да, сватбената обредност, да, който се организира от Стефан Евтимов. Да. И там Стоянчо Евтимов, да, дългогодишен секретар, да, на читалището. Да, и сме много, да, с него сме приятели още от когато аз бех. Сега той продължи с Марианка. Показваме много и много снимки, които ви отразяват като ярко присъствие на събори, на фестивали. Ето ви и в Дорково, и, да, в Пещера Земенско. И тези грамоти, които са у мен сега. Не мога да покажа всички, за да не губим времето в това. Но добре е, че сте ги скатали и грижливо ги пазите, защото това е една жива, завинаги, да, творческа история. Аз предлагам да дадем път на рекламата сега, защото после идва Повела Ейова, да видим след пътя на рекламата какъв път ще поемем в песенното звучене. Реклама. Oh!
ще продължи песента и на горната възрастова група. Ще продължат с песен и децата, които пристигат от Радомирското Върба. Някогашното село, сега вече квартал на Радомир. Но аз поглеждам в момента към тази покана, изпратена ни от една голяма наша приятелка и изявена и народна певица, и диригент, вокален педагог, учител по музика и пеене, Кичка Христова, гостувала многократно в предаването от Българско по-българско и дай Боже много често да се срещаме тук в живия ефир. Защото ето на какво ни кани Кичка. На 5 юни 2019 година от 18 часа в зала номер 1 на фестивалния конгресен център с вход свободен. Народно читалище Елин Пелин 1977 Варна организира концерт, с който ще отбележи края на творческия сезон. Концертът се провежда с подкрепата на Община Варна, Фонд Култура, носи поетичното мото «Фолклорна дъга над брега». А участниците в него са Гайдарски оркестър с ръководител Иван Стоянов, групата за градски песни «Млади сърца», формация и детска студия «Неранза» с диригент Кичка Христова, детски танцов състав «Герачета» и юношески танцов състав «Луди млади» с хореограф Десислава Проданова, народен оркестър «Слънчев лъч» с ръководител Красимир Димитров, школа по модерни танци «Каприз джуниор» с ръководител Живка Пехливанова, поп-певицата Моника Парушева, с вокален педагог Милица Панайотова, Виктор Папашчев, класическа китара с ръководител Мартин Джунев. Специални гости в концертната програма ще бъдат хорова фолклорна формация «Галатея» при Народно читалище Васил Левски «Галата», Симеон Тихомиров от Основно училище Отец Паисий и трио «Салавушка» с ръководител Веселин Иванов. На финала на концерта участници, публика и музикалната общественост ще поздравят народната певица, хоровия диригент и музикалния педагог, обичаната Кичка Христова, за нейния двоен юбилей – 60 житейски и 40 творчески години по пътя на песента. Нейните възпитаници от детската студия ще изпълнят песни от нейния репертуар, а вече утвърдените в професионалното поприще нейни последователи, които телевизия СКАТ е представила многократно, доктор Мирела Кирякова и Деляна Балканска, медици, Мария Стефанова и Дени Стойнова. Тръгнали по пътя на професионалното музикално израстване, Николета Колева, икономист, са създали квинтет Кичинка, за да поздравят своята великолепна диригентка с една много специална песен. Разбира се, изненадите ще бъдат много. Очакваме приятелите на народната песен в зала 1 на фестивален и конгресен център с вход свободен на 5 юни сряда от 18 часа. Водещи на концерта ще бъдем аз, Галя, и Кирил Аспарухов, една от запазените марки за духовност и култура в морската ни столица. Поет, танцор, журналист. Аз тръгвам за Варна. Ето и поканата, която изглежда така. Както винаги, Кичка Христова и нейното обкръжение проявяват изключителна фантазия, въображение и чувство за естетика. Фолклорна дъга над брега. Разбрахте ли, не само вие, приятели и ценители на фолклора ни, от Варна и Варненско? Разбрахте ли и вие, които ще пристигнете при нас отблизо и далеч? Варна ви очаква. Датата е 5 юни, началото е 18.00. Зала номер 1 на фестивалния конгресен център. Входът е свободен. Сега отправям апел към вас да се чуем на пряката телефонна линия. Можете да започвате да ни звъните, докато ние ви пеем поредна песен. Така че активирайте се, скъпи приятели. От сега ви каня на утрешния традиционен Шопски събор.
Той е в подуяне пред Народно читалище Възраждане. Една празнична площадка ще изпълни толкова много групи, състави, индивидуални изпълнители. Да, утре 2 юни, ден на Ботев и загиналите за свободата на България. И ние ще замълчим при воя на сирените, ще отдадем нашата синовна почит в 12:00, но традиционно вие знаете така. Отреденото място на събора във времето трябва да се спази. Хорото ще спре, колко кървави хора са се играли в българската история. Така ще бъде и в утрешния ден, когато обаче хорото ще бъде живо, темпераментно. Ще спрем в 12:00 на обяд, след което ще продължим с празничното хоро. А началото е в 10:30 часа. Каня ви от името на Сашо Ангелов, секретар на Народно читалище Възраждане, а камерата на СКАТ ще бъде там, за да отрази събитието също. Елате и вие сега. Звънете на пряката ни телефонна линия, за да чуем пък вие къде ще ни поканите. Достатъчно ви активирахме, ще ви активираме и с песента, която носи заглавието Яно Яно и е на Копаница. На пряката телефонна линия и аз казвам здравейте на първия зрител, който ни е позвонил. Здравейте! Без микрофони, за целта много ви моля, нека се чуваме през телефонната слушалка, а силата на звука от телевизионния приемник да бъде намалена до максимум. Намалете звука. Спрете звука. Здравейте! Кой ни звъни? Здравейте, чуваме ли се? Здравей, мила обичана водеща. Привет от Велинград. Галя, най-напред поздравявам всички вас от чудесното предаване, тебе водещата оркестър Цветница, чудесните млади танцьори, които пък с краката рисуват хората и най-вече операторите, без които да можем да ви гледаме и да ви се радваме. Живи и здрави да бъдете, много да ви има. Следващия поздрав е за хор при 36-то училище Максим Горки София, женската певческа група от квартал Върба, детска певческа група Ясно Слънчице, индивидуалните певци
Филип Синапов, Валентинка Иванова, Йоана Кафтанова, Андрея Иванова, Мирослава Петрова, Катрин Димова, която пък от 3 годинки и половина е започнала да пее. Пожелавам на всички живи и здрави да бъдат, всичко хубаво и да продължават с фолклора, защото той е магия и ако в техните сърца гори любовта към фолклора, той ще живее, ще се предава за напред в бъдното поколение. Желая им много успехи по наши и чужди фестивали и много медали и грамоти, понеже много добре се представиха, много добре пеят и с красиви носи и с всичко хубаво им желая. Поздравявам и приятелката от София, Галина Ценова, с днескашния рожден ден. Накрая поздравявам всички дечица и вашите деца от телевизия Скат и всички деца от цяла България. Моите две правнучета, Митко Пашев и Мартин Минчев, на всички да бъдат живи и здрави, щастливо детство да имат и да живеят в мирна България и да бъдат много ученолюбиви. Това е нашата редовна зрителка Стойка Станоева от Велинград. Вероятно зрителите се досещат. Стойче, извини ме, не съм изчела онова дълго писмо, което ми връчи, когато се срещнахме в Костандово. Все не остава време за това. Благодаря от името на тези, които ти току-що поздрави. Позволявам си да го направя в ефира. Приятели, имаме конкретен въпрос. Къде ще ни поканите вие? Какви са вашите празници? Пореден зрител, здравейте! Ало! Да, чувам ви. Обаждам се от Надежда втора част. Галя, много се радвам, че се свързах с вас. Моята майка е почитателка на вашето предаване. Всяка събота ме пита 8 часа да дойде да чуяме Галя. Емилия и Снежанка се обаждат. Нейни дъщери, може ли да я поздравим? Да, правите го в момента. Всички да, ви чуват. Да, аз ви виждам. Нека тя ви чуе. Да, Крема се казва и е от Суха река, 83 години кара и да е жива и здрава много години нашата майчица. Поздравявам я. И нашите пожелания са за това. Дано е жива и здрава дълги-дълги години и да има хора, които я обичат. Здравейте! Здравейте! Бързичко! За да остане време да се чуем отново в по-късен час, нека продължим нататък с програмата, защото тя е включила една от вашите любими песни Пайдушко хоро. Ще играем за Либих си едно либе. Yeah.
понеже като се чуваме от пряката телефонна линия, вие до момента не ни каните никъде, аз да ви поканя. За 5 юни ви поканих във Варна, а на 6 юни ви каня да бъдем заедно в Гнилене, Софийско. Едно любимо място за работа на Валю Янков. Или бъркам. Защото той е ръководител на женски хор, който непрекъснато твори заедно с танцьорите на голямата Дарина Владимирова, наша обща приятелка. А в Гнилене на 6 юни ще има голям празник. И танцьорите на Дарина Владимирова ще бъдат там. И Соня Чакарова и Митко Аргиров ще изпеят любимите македонски дуети. И ще бъде един голям истински празник. Елате, нека се видим там. 6 юни, началото е 18.30 часа, Гнилене край София. Поглед към едно мило писмо. Здравейте, мило предаване е обращението към нас. Пише ви Станка Янева от село Цонево, Варненска област. Тъй като на 3 юни съпругът ми Пенчо Борисов Петров навършва 80 години, искаме да го поздравим с дъщерите Йорданка и Стела и семействата им. А ако може с някоя шопска песен, тъй като е роден в село Бъзовица, Кюстендилско, той за това почти не свири, нашия Бисер Соколов. Чу, Бъзовица, знаеш ли къде се намира Бъзовица? Той пък и не знае, той е забравил вече Кюстендилско и вече... Не знам какво да ти кажа. Остави тая София и иди надолу да видиш колко е хубаво. Сега поднасяме поздрави към Пенчо Петров. 80 години са една достойна възраст, на която трябва да му кажем да е жив и здрав още дълги-дълги години, за да се радва и на съпруга, и на щерки. Здраве и дълъг живот, му казват те. А ние му изпращаме песен, той да скокне на копаницата. Пак Шуплук, женската група на Върба, му пее Дунайде. Съборите, съборите, без които не можем. И не само защото там се събира родата, а защото там сме си на хорото и сме заедно. Е, на такова хоро ни събра 100-годишното читалище на Костандово.
Екипът на Пламен Киселов организира за 24-ти пореден път този събор фестивал. Голямата рода отново се събра, но тя призова танцьори, певци, музиканти от различни краища на България. Това беше големия български род. Десетки състави в тридневния фолклорен празник ни наловиха. Те дойдоха от македонския ни край в голямата си част. Но пристигнаха и северняци, за да е България ведно. Компетентното жури, в състава на което бяха Иванка Пълнова, диригент на хора на Пазарджишкия ансамбъл, Николай Чапански, журналист, фолклорист, писател и следовател на българския фолклор, Никола Янев, Чоли, музиканта, ръководител на състави, връчи наградите. Трудно можеш да отредиш при конкурсното начало най-добрите. Всички носеха песента от корена и това беше най-красивото. Всички бяха от най-добрите. А и всички трябваше да си тръгнат с чудесното настроение от празника, за да очакват с нетърпение поредната среща до година. Трудно човек може да си представи как само за един ден в фестивалната програма могат да се включат повече от 50 състава. Затова ще кажем от все сърце, благодарим Костандово, ти ни събра. Чепинското корито се разигра. Костандово, Ракитово, Дорково, пришълците от близо и далеч се хванаха ръка за ръка. Нека отворим раквата на скат сега. А в Костандово ни чакаше ансамбъл Бояна Костандово. Тези, които щом се появят, грабват веднага първата награда на конкурс. И не само защото предците им, а те в по-голямата част са преселници от македонския ни край, са наложили това. Просто защото чувстват, усещат, почитат родовата памет. Песента им, хорото им е истинско. Каквото е било, те няма да му изменят. В това сме сигурни. Вижте и сега. Петлине, пеят любе, рад.
Нека пак кажа добре дошъл на нашия Филип Синапов. Така, нашия казвам, защото той израсна в предаването за 14 години. На колко години си сега? На 21. Ох, извади от 21-14 да се сетя кога за първи път дойде точно, както и да е. Може би за онези, които не те знаят, ще трябва да разкажем повече подробности около теб. Знаем, че издаде албум, че си ръководител на състави. Има ли нещо, някаква новинка, която не сме чули? Ами, най-новата ми идея, която те първа ще осъществя и която така е една моя искрена мечта, заедно с завършването ми до година на висшето образование в Музикалната академия в Пловдив, е това, че ще издам една фолклорна книга, в която ще бъдат включени автентични песни от селото на моите родители, село Гарнати, които ще бъдат направени с клавирни съпроводи от господин Николай Горбанов, един от моите преподаватели в академията. Отделно от това ще бъдат описани всички традиционни за селото обичаи, фолклорните костюми, характерни за нашето село. Отделно от това ще бъде разказана неговата история, както и диалектния речник, понеже диалекта за родопчани е синия на първо място. Хай сега, карай поред. Роден съм къде? В Момчилград. После? След това се занимавах към групи в няколко читалища. В Момчилград и в Кърджали. След това Широка лъка и сега в академията. Значи всичко при теб си върви, ама и така. Като тръгнеш... като по конец. И после, какво ще правиш? Ами, идеите за в бъдеще са много, вече живот и здраве. Дали ще можем да ги осъществим? А кога издаде този албум? Много хубав подарък ми направи той днес, като се срещнахме и ми стана толкова мило. Погледнете. Ето, нова радост. Да, албумът се казва «Песен на Шевица». И включва 11 народни песни от Пиринската фолклорна област и, разбира се, от Родопската. Показвам го в момента, за да го видим отблизо. Да не успеят да си го намерят, ако не успеят, тиражиран ли е в голям да, тираж? Да, абсолютно. Откровена реклама правим с това внасяне на художествена продукция, което може само да ни радва, защото наше дете порасна, възмъжа, изпя песни и даже ги включи в албум. Знаеш колко много въпроси имам? Какво се случва с теб? Къде живееш? Как твориш? Достатъчен ли ти е Пловдив? Това за родопчаните май не е много достатъчно. Ами, радостно за мен е, че уикенда го прекарвам винаги. Почти по събори, сватби, кръщанета. Виж как и с това разнообразявам. Знаеш какво хубаво съчетание направи ти с една чуждица и отиде на събора, където се хвана на хорото веднага и запя. Имаш ли много покани? Слава Богу, за сега да. А какво постигна като цяло и къде не успя? Ако трябва с една дума да го кажеш. Ами... радостно за мен е това, че съм успял да завърша средното си образование в Широка лъка при много стойностни преподаватели, както и сега в Музикалната академия. А пък това, което не съм успял, се надявам за в бъдеще да успея да го постигна. И още много знания да трупам, защото живот се... човек се учи докато е жив. Това е стара приказка. Вижте какви съчетания стават сега. Поглеждам към Венци Андонов. Ами Венци също е завършил Широка лъка. Преди малко ти пееш Родопската и то Петлине. Аз си представям какво е нагоре из Родопите сега като ни гледат. Ми как няма да пеят Петлине? Плачат, вдигат на здравици от радост, разбира се, родопчани. Обаче един шоп, нашия Митко, ти отиграва песента. Пак отидохме на шопи и Родопи. Защото аз се питам как е преживявал Венци Андонов в Широка лъка, като е трябвало да се върне в Перник. Обаче пък е оглавил такъв оркестър и всичко се е получило както трябва да стане. Точно така. Ти къде би искал да живееш и да твориш един ден? Имаш ли идеи?
Бих казал, че може би в Пловдив, може би в Момчилград. Бъдещето само ще покаже. В предния въпрос исках да те питам къде не успя. Къде съжаляваш, че не направи нещо, че не успя овреме да постигнеш? Не, ето, пак върви по конец, не се сеща. Кажи ми, какво е твоето мнение? Има ли нещо, което пречи на фолклора ни днес? И какво е то? Коя е спирачката? Откъде идва, ако има такава? Ами, спирачка може да има, че някак си комерциалността навлиза с големи темпове и в фолклора. А пък щастлива новина може да бъде това, че фолклора се и заражда. Добре, че комерциализирането е световен проблем, иначе ние българите в това отношение трябваше да се самоизгърмим. До толкова проблема е и наш. Така и навсякъде сме сложили парата като номер едно. Обаче аз самата не знам как би могъл да се разреши един такъв проблем. Ние да си пеем песента, пък да не мислим за друго, казвам аз с усмивка. А как да си обясним огромния интерес към фолклора ни извън границите, така високо оценяван винаги и преди, и сега, и аз съм сигурна, че така ще бъде и занапред. И то, те търсят изворния фолклор. Това е нещото, което впечатлява света. Как да си го обясним? Ами, тук може би играе роля това, че хората напускат България и в чужбина и българския език, и това да чуеш българска песен, веднагически те нажалява. Мога да дам пример миналата година за Гергьов ден. Бях гост на българската общност в Лондон. На Бела съм бела юначе, химна на родопите, цялата зала беше изправена на крака, което е един така... Едно признание. Точно това имам предвид, че ето песента е тази, която ни връща към България. Готов ли си да се бориш, да воюваш в името на фолклора ни? Ами аз съм се го избрал за професията и че няма нужда от отговор. Аз не ти казах преди ефира, да не забравя сега в ефира, да кажа и на нашите зрители. Закриваме творческия сезон през юли, 27 юли, когато тук ще дойдат девинци. Родопчани. И си казах, колеги, и вас не съм информирала, но това е факт. Девин е тръгнал насам, младо и старо, и вече се готви за гостуването. Аз си пожелах с родопска гайда. Ей, така, кабата да писне и този звук да се слуша. Цяло лято да се чуваме. Има нещо магнетично в Родопа планина. Има много хора силно. Са го казали, че е така. Има нещо, което задържа хората там. Прави ги истински, прави ги много-много българи. Прави ги човеци на първо място. Какво си пожелаваш ти на 1 юни ден на детето? Ти с тази сладка детска усмивка, която дай Боже да запазиш. Ами здраве най-вече. То е най-важното за абсолютно всички неща, които човек желае. Другите неща си идват след него. Исках да те попитам за една песен, Врис, извор ли е? Точно така. Харкоми цонкът любе на Врисовене. Това са изградени каменни извори и в Родопите са много често срещани. А ти можеш ли да запееш малко, само ми трябва нещичко от тази песен, защото ти отиваш споредно изпълнение на... Сега не знам дали правилно го изговарям. Не сохни сорце, юнашко. Така е. Така ли? Запей ми обаче другата за врището. Харко ми цонкът любе по врисовене. Мелодията е същата. Петлине. Петлине пеят. Чудесно звучи. Такъв сладък родопски диалект. Мек, благ говор. Слушаме Филип Синапов и Не сохни сорце, юнашко.
сърце. Къде отиваш сега? Отново в Пловдив. Иди в Момчилград. Иди нататък. Не, че не обичаме Пловдив. Желая ти много-много добро и бъдещите творчески успехи, в които едва ли някой от екипа на от българско по-българско се съмнява. И да знаеш, пак тук, при нас, при първа възможност, той ще се появи отново, за да ни донесе тази прочувствена песен на Родопа планина. На добър час. Добър път. Благодаря. Скъпи приятелки, Елена Сотирова, ръководител на женската певческа група на Върба, Радомирския квартал, и до мене Катя Гигова. Сега започват изпълненията на най-малките и на тези от така наречените от горната възрастова група. С децата ли да тръгнем? Охо, Мари Радо Радомирки ще звучи сега. Ето е песента, донесена ни от Ния Харалампиева. Чуйте. Сига!
след първите минути днес се питах дали Славка Сакутова ни гледа и слуша сега. Дано. Това беше поздрав за нея. Колко са красиви тези песни. Никой не може да ги унищожи, да ги развали по някакъв начин. Няма как да се получи. Обаче, като гледам поредното заглавие на песен, която ще изпее Валентина Илиева и Бишага, питам се как ще се получи това една изключително тежка песен. Залагаш ли на песента и на самата изпълнителка, дали е дозряла за нея? Като цяло, аз страшно много обичам пиренските песни. Мисля, че това нещо съм го предала и на децата. Това е песен, която те преживяват. Усещат я и много я обичат. И това е песен-история. Защото преди няколко дни моите деца от трети клас, ученици по актьорско майсторство и художествено слово, ме питаха: госпожо, ами като няма турско робство, защо имаме Левски? По-страшен въпрос. В живота си, майче, не съм чувала. Да погледнем към Ибишага. Историята ни е разказана в песен. Повечето песни. Документалистиката безспорно говори с езика на фактологически материал, кое и как е било. А на нас не ни остава нищо друго,
освен да съхраним тази истинност, казвам, и поглеждам към всички маничета, които отново излизат на вашето внимание на днешния ден, 1 юни, ден на детето. Е, те не са толкова малки. Те вече са девойки. И което е най-важното, те, Катя, знаят какво пеят. А не можеш да тръгнеш към една творба и да се превъплъщаваш и да я изпълняваш, да интерпретираш, ако не знаеш какво правиш. Това пролича от днешното предаване. Интересна е работата, която работиш. Искаш ли да правиш нещо друго? Ами, като цяло, аз съм закърмена с народна музика още от много-много малка. Моята баба и двете ми баби, всъщност, дядовците ми винаги са пяли, аз съм ги наследила също. Майка ми свири на акордеон, съм лук, музикант. И като цяло, винаги съм искала да правя това, което правя в момента. Как ли ще прозвучи сега? Питам се аз, гукала е гугутчица, подаден и верния тон. Нека да чуем. Гукала е мори, гукала е мори, гукала е мори, гугучица, гугугуй, гугучица, панаян мори, проговаря, гугугуй, гугучице, хайде я на мори, хубавице, гугугуй, хубавице, хайде я на мори, събуди се, гугугуй, събуди се, оздол иде мори, лудо младо, заслужени аплодисменти в момента в студиото в живия ефир на От българско по-българско. И поглед към Елена, това е ръководителката на женската певческа група, Елена Стотирова. Имате ли общи бъдещи планове? Къде ще отидете вие, по-възрастните, заедно с най-малките, защото съчетанието създава един много точен, много верен образ по отношение приемствено, традиционно начало. Ами, където има фестивали, където има участие на възрастови групи и на детски групи, ходиме заедно и ще продължиме да ходим с тях. И така, мисля, че имате ли предадем празник? Поканете ни на празник, Радомир. Празника на Върба е на 8 септември. А, има време. Да, много. Има време, да. Да се подготвим. До есента. Ами, поканете сте, заповядайте, ще ви приемеме, ще ви нагостиме. Ние не сме чак толкова. Ако сме шопи твърди, ние сме гостоприемни. А, ти хубаво се шегуваш. На времето баба викаше при нас чесън и боза. Е, да, носиме боза. Аба, има ли боза? Има, да, е толкова. О, не, я видях бозата. Е, аз те подсетих сега, чакай да погледнем. Ау, да. Може ли бе и бозата? Е бозата. Моля ви се, вижте бозата. Те идат от Радомир. Те идат от нашия край. Е, добре. Ще си пинем бозичка сега да чуем песента на Валентина Илиева и Мария Емилова. Слънце зайде. Yeah.
сега обаче, днес на 1 юни, Международен ден на детето, в този часови пояс вече можем да отчетем, че децата ни са си легнали и трябва да преустановим с детското участие. До тук, Кате, доволна ли си от представенето им? Ами, те малко са се притеснили все пак, но иначе съм доволна, да. Защо? От какво се притесняват? Ами, те за първи път са в предаване и то на живо. И има една идея притеснение. А, като дойдат през септември, ще бъдат толкова тонизирани, толкова освободени от всякакви задръжки. Дано това не им попречи, но до тогава имаш да поработиш. Нека сега си отдъхват. В радостна ваканция децата ни. Пък, що е време пред нас? Пак ще се виждаме и чуваме и гледаме най-важното с вас. През стъклото на екрана, ние тук ще се усещаме така отблизо и ще правим живите ефири на От българско по-българско. О, наредиха се. Те вече се наредиха. Бабите казаха, не, лелите да кажа, казаха и те пак ми се засмяха. Шегувам се. Всички сме лели. Децата заспаха, ние продължаваме за онези, които в момента вдигат на здравиците и има защо. С повод и без повод. Прочу се, мома Милка е една от любимите ни песни от този край. Нека. Готвили сме ви серия песни от Радомирско. Затова побързайте сега да ни наберете, докато звучи поредната популярна песен. Една беше Вела. Набирайте ни на телефона, за да се чуем. Поне трима зрители ще успеем да чуем. Някъде лимит една минута разговор с всеки от тях. Ние ви пеем сега и ще продължим до края на часовото време, отредено на От българско по-българско. Една беше Вела. Една беше Вела, мога уже.
много интересно впечатление правят двамата фланга. Гледам една красива девойка. Тук пък виждам в гръб един млад юнак. Кои са те? Ами, те са братче и сестриче, доколкото чувам, са и близнаци и са внучета на бабата, която е до момиченцето, на баба Искра. Къде си, бабо Искра? Вдигни ръка да те види камерата! Ето я, баба! Щастлива тя! При тия хубави внуци да продължим сега с телефонните ви включвания, да не успеем да се чуем. Здравейте! Да? Много се извинявам, че пак аз се свързах. Е. Поздравявам тия двете близнета и бабата и цялата група. Живи и здрави, да са много добре пеят. Е, Стойка Станоева. И много се извинявам, че не... ти си объркала писмото ми. Аз съм написала три любими хора за поздрав с пет думички. Така ли? Добре, непременно ще се съобразим и следващия път ще изпълня желанието. Разберете, че времето, с което разполагаме, е ограничено и не можем да поздравим всички наши близки, приятели. Вероятно, грешки се допускат в предаването. По-важното е да не допуснем грешка при звученето на песента. Здравейте, казвам на пореден зрител. Здравейте, вдигате ли на здравици? Кой ни се обажда? Здравей, Гале. Обаждам се от Житница област, Добрич. Казвам се Донка Тодорова. Радвам се да те видя на телевизионния екран. Всяка седмица те гледам и се радвам. Бъди жива и здрава, бъди борбена, бъди си така весела, жизнена. Ти си една българка героиня. Нека да се радва твоята майчета, че има такава дъщеря. Благодаря. Искам да поздравя и по случай празника 1 юни, всички деца участваха тази вечер, които участваха в предаването, да им пожелая да са живи и здрави, щастливи, спокойно детство и много-много да продължават с фолклора да пеят хубавите народни песни. На тебе пожелавам всичко добро, бъди жива и здрава, лично и семейно щастие ти пожелавам. Дай да си здрава. Боже. И 13 години да гледам и ти се радвам. И не мога да ти се нарадвам. Ти си една много хубава жена, която мисли си за нас, възрастните хора, които не можем да ходим никъде, да снимате клипове и ви гледаме и ви се радваме и на групите, които присъстват при вас. Благодаря ви, Житница, много жито да народите и веднага да ви зарадвам. Следващия път при нас пристига Калипетрово. Васила Вълчева ще заговори с песните си Вечна и памет. Пристига клуб за автентичен фолклор на нейно име, както и творците на Народно читалище Пробуда Калипетрово. Е, не е Добрич, ама пък ще погледнем и нататък към Силистренско. Ще погледна и към Варненско, към Климентово, защото знам, че Добра Савова е в очакване на големи домашни празници. Но за това ще говорим в следващото предаване. Сега продължаваме с песен «Като си болно лудо» ни пеят жените на Радомир.
текат вече последните минути на днешната ни среща в живия ефир на Българско по-българско. Приготвили сме две поредни акапелни песни, за да усетим дълбочината, силата и красотата на изворната песен. Ето и първата от тях, с нощи коние. Да се докоснем до красотата на акапелното звучене в още една песен. Аз предлагам да заиграем на двойката на песента, която сега жените ще ни запеят с съпровод на оркестър Цветница, Цела гора мамо. Хайде и вие подготвяйте се за финалното общо хоро.
Те ни обещаха още една акапелна песен, за да останат завинаги там, на земята на Радомирско. Чест им прави. Толкова са убедителни и силни и здрави. Дай Боже, дълги-дълги години, така да звучи песента. Пиле пищи. Същинската история в песен. Кате, на какво ти, учителката, в трети клас би искала да научиш децата? Бих искала да ги науча да помнят историята и да я предават такава, каквато ми е предадена на мен от моите баби и дядовци, майки и бащи, каквато аз им я предавам на тях. Те да я предават за в бъдеще на идните и на идните поколения. Да не забравят историята ни. Усещаш ли днешния празник, 1 юни, денят на детето? Носиш ли го като нагласа, като настроение? Ти самата. Ми, до голяма степен да. Аз те поздравявам за това, че така си научила децата. Позволявам си от името на екипа да отправя поздрав към тези жени, които ни пеят така, както едва ли можем да усетим и почувстваме песента след години, дай Боже да успеем. Всеки път си казваме, дали не отмира по нещо много истинско от тази песен, начина по който я изпълняват, орнаментиката, която владеят до съвършенство. Дай Боже да се запази, да се съхрани всичко това за нас, за поколенията. Края на предаването и ние отправяме поглед към хорото, но преди това последна дума даваме на Елена Сотирова, защото уважаваме нейната зрялост и отдаденото в името на съхранението на фолклора ни. Елена? Ми позволите да поздравя. Най-напред моите деца искам да поздравя семейството на голямата ми дъщеря, която се намира в Америка и всички са заедно там. Да са ми живи и здрави. Дечица, чакам ви да си дойдете в нашата мила България. Поздравявам ви семейството на малката ми дъщеря, която си е в Радомир. Освен това искам да поздравя всички върбляни, да са живи и здрави. Всички клиенти на кафе Поли Вас и на кафе... Да, на околните кафета, добре. Където си пиете кафето. Също са до читалището. Те са до читалището за това. И всички хора, и всички които обичат песента ви. Разделяме се, приятели, няма хори. Как. Да. Разделяме се, на хорото сме. Там са бабите, а за да сме ръка за ръка,
децата. А, така, благодаря ви. Дядо, камерата от начало до края гледа това красиво цвет. Благодаря. Благодаря за пожеланията. Неща. Благодаря ви. И така, хората ни чака да не губим време. Имаме още. Даровете тръгват обикновено. Последните секунди на предаването. От една от самодейките, която не е тук при нас. Отново се радваме на хубости, на сръчни ръце. И тази икона на Свети Георги, защото нашата черква се казва Свети Георги, е по-различна от другите икони. Не е такава рисувана, малко по-друга. Благодаря ви, благодаря ви, скъпи наши. Благодаря ви от сърце. Разделяме се, приятели. И на вас, и на танцьорите. Живо наследство. Да. Радомирски. Плетки и шарки. Да. Самоучител. Започваме да плетем. И на танцьорите. Благодаря. И на оркестър седмица за всички. Благодаря ви. Благодаря ви. Живи и здрави. Пак ще кажа колко пъти изговорих тези думи. Те са казани от сърце и душа. И най-вече радост. И едно щастливо детство на нашите деца, които на днешния ден празнуват. Отиваме на хорото там, където ще бъдат бабите. Надявам се и децата да дойдат тук при нас и да са ръка за ръка заедно с бабите, защото те ще ги научат. Да, оркестър Цветница свири. Ние казваме честит да е 1 юни, ден на детето, и заиграваме ръка за ръка. Хайди вие!